Мечтаете ли за здрава и гладка кожа, без зачервявания, сърбеж и неприятно лющене? Искате ли да върнете естествената хидратация, тонус и еластичност на вашето лице и тяло? Представяме ви Скали Протект плюс витамин А от Гревия, веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Иновативна формула, която стимулира кръвоснабдяването на епидермиса и успокоява възпалените участъци. Продуктът действа антибактериално и антисептично, като същевременно подпомага черния дроб да изхвърли токсините, причиняващи кожни проблеми. Скали Протект намалява пигментацията, забавя процесите на стареене и осигурява на кожата ви необходимите вещества, правейки я мека и здрава. Погрижете се за вашето здраве отвътре навън. Поръчайте Скали Протект от Grevia BG и инвестирайте в дълготрайното спокойствие за вашата кожа.